Темата е поредния подготвен грабеж от правителството на господин Борисов. След като взеха правителството на господин Борисов, си гласува 16 милиарда дълг, след като взеха 1 милиард за националната програма за саниране, след като взеха още 1 милиард над тези суми за българската енергетика, се подготвя малкото останали държавни активи, ценни държавни активи за концесия. Темата на нашия брифинг днес е предстоящата процедура за концесиониране на летище София и категоричното становище на БСП против тази концесия. Няма как да приемем отдаването на концесия на една печеливша дейност. Няма как да приемем подхода, който е възприет. Видите ли концесионните такси да бъдат платени първата година? Знаете, че те стартират като процедура и условия от 550 милиона лева без ДДС, дължими първата година при подписване на договора. С една дума, това правителство изчерпало своето доверие и кредит пред българското общество, иска не само да загроби държавата с дългове, а то иска да продаде и разпродаде малкото останали държавни активи, изимайки тези пари и да изхарчи и тях, с неувидния претекст, че те ще бъдат използвани за българските държавни железници. Заявяваме категорично, Българската социалистическа партия ще направи всичко възможно тази процедура и това намерение на правителството на господин Борисов да не бъде осъществено. Няма как да се съгласим едно правителство, което си отива да се разпорежда с държавни активи. Още повече, че, уважаеми дами и господа, не е ясна целта на тази концесия. Първият ни въпрос към правителството е, защо е необходима тази концесия? Летище София е едно печелившо дружество. Това първо. Второ, евентуалният бъдещ концесионер, каква работа ще извърши на това летище? Ние вече имаме нов терминал, имаме изградена нова кула, имаме спирка на метрото. Тоест, каква работа ще свърши бъдещи концесионер, какви инвестиции ще направи, така че тази концесия да бъде обоснована. Ако се прави за БДЖ, то нека господин Борисов да извади от този прословут излишък, който е над 2 милиарда, може би вече е станало и 3 милиарда, с който правителството постоянно се хвали, и да подпомогне БДЖ. Приходите от концесия, уважаеми дами и господа, по закон, отиват в Сребърния фонд. Така че, когато тези евентуални бъдещи приходи трябва да подпомогнат именно бъдещите пенсионери, а не, разбирате, и да схванат и да се изхачат. Друго нещо. Ако не са доволни от менеджерския екип на летище София, нека да бъде подменен. Нека да бъдат сложени професионалисти, защото по наша информация, наистина в момента се подписват най-различни договори с цел източване на летище София. Затова ние призоваваме летището да остане държавно, с професионален екип, и най-важно е този екип да си върши работата и да продължи това летище да бъде печелившо. Той в момента е печелившо. В момента средната годишна печалба е около 5 милиона. Само че 2017 година, уважаеми дами и господа, ще бъдете изплатени последният транш към Европейската инвестиционна банка, който е приблизително 17 милиона. Това означава, че след 2017 година летище София ще бъде на печалба от приблизително 21, 22, 23 милиона лева. Ако остане сегашният некадърен, може би ръководен екип на летище. И затова ние призоваваме, нека правителството да замрази тези свои намерения, да смени менеджерския екип, още повече, че то вече е загубило и доверието на българските граждани, и всички знаем, че това правителство си отива, и летище София и с оглед националната ни сигурност да остане държавно и да продължи да печели. Защото, пак казвам, всички инвестиции по това летище вече са направени. Целта е да дойде един човек и да се разпорежда с държавните активи и да печели на наш гръб. И въпросът е, откъде ще дойде печалбата на бъдещия концесионер? Еми ще дойде от летищните такси. Тоест всички ние, които пътуваме, ще имаме много по-скъпи билети. За нас това е изцяло недопустимо, защото, пак казвам, всичко възможно като инфраструктура вече е направено. И нов терминал, който е
струва над 100 милиона. И имаме кула изградена. Има и метрото вече спира до налетиш София. Така че бъдещият концесионер само ще събира приходи. Затова ние сме категорично против, както бяхме против и разграбването на военно-промишления комплекс. И затова призоваваме правителството да отмени именно тази концесионна процедура. Благодаря ви.